Благодаря ви, че ни приехте в вашия дом с камера и за това, че сте готова да отговорите на моите въпроси. Заварваме ви в края на месец март с толкова много мартеници от България във вашия дом. Разкажете ни за тях. Ами един куп. Аз съм сигурна, че пощаджията едва можеше вече да ги влече, защото толкова мартеници и всички с писъмца, с толкова обич. И това е, както съм го казала и преди, един от най-хубавите български обичаи. Защото носи надежда и радост и здраве. Всичко заедно. Предполагам, не ви изненадва това, че толкова много хора изразяват обичта си към вас? Не. Изненадва не, но много ме радва и особено ме трогва, защото много тия мартеници са направени от хора, не са само купени. Ето, споменах преди, че получих една мартеница с една малка мида, която и беше намерена или търсена от Охридското езеро. И там има специална мисъл и специална обич от хора, които си припомнят дори и в Македония за баща ми специално. Защото всичко това, което идва, не е за мене. Това е един спомен, който продължава. И ме трогва и много радва. Получавате ли информация от България? Ако да, как? О, да. Как? Това си е моя работа. Но, разбира се, получавам вестници, има и телефони, има и факсове, има и хора, които пътуват и го казват. Има много начини, ако човек иска да се интересува за нещо и, разбира се, за мен е всичко, което е българско, най-много ме интересува. Появиха се много промонархически движения в България. Разделят се, обединяват се. Как тълкувате вие тези процеси сред тях и въобще в тази политическа ситуация в България, тяхното място? Вижте, аз за политика не обичам да говоря, защото не ми е работа. Но хората трябва да разберат, че цара не е цар на една монархическа партия. Цара не е цар на една групировка, която вика повече ура от другите. Цара е цара на всички българи. Червени, розови, с различни религии. Цара е цара на българите. И това е едно от редките имена на другите страни. Има, нали, цар на Испания. Но нашия цар е цар на българите. И това е на всички българи. С каква мисъл четете съвременните исторически книги, тези, които сега се появиха? Говори много в България, че трябва да преоценим близката си история. Човек трябва да чете всичко, нали? И трябва да си прави заключения. Но, разбира се, има много неща, които сега излезоха и които хората могат да четат, нали? За които не знаех. Няма нужда да ви разправям какви ужаси казваха по баща ми миналото и по време откриват, че, нали, бехме абсолютно нормални хора и които обичахме народа и не крадехме и не си пълнихме джобовете. И едно от нещата, които моето семейство винаги са правили, са служили на народа. И са били там за хората. Когато имаше беди, когато имаше наводнения, земетресения, баща ми беше първия на мястото да помогне, да окуражи, да даде морална подкрепа. И, разбира се, всеки други подкрепи, които тогава се организират веднага. Но това е така го виждам аз. Нали? Историята, лека по лека, истината винаги излиза, колкото и да се крие. Крият я за малко време и после по едно време излиза. Вижте колко години. 40 толкова години са измислили неща. И хората не го верват. И това го видях с обичта, която показаха, когато бехме там. Моля ви накрая на това интервю да ни кажете кое е нещото, което сплотява вашето семейство, което ви държи в тези времена, когато много погледи от България са обърнати към вас. Да почна, разбира се, примера на нашите родители. И го казвам наши, защото сигурно брат ми ще да каже същото. Е примера на нашите родители, който е толкова голям, че каквото и да правим ние е много малко. Второ е, че от първия ден човек е научен, че има дълг. И това е чувството на дълг, чувството на обич
чувството, че човек принадлежи на този народ и че това е част от нашия живот. Как си обяснявате факта, че страшно много българи, млади българи, търсят късмета си точно тук в Америка? Защото аз мисля, че още на един мит, може би. Америка, като каже човек, мисли, че нали, парите растат в градината или падат от дървета. Аз го казах и преди на BBC, че когато мъжът ми пристигна в Канада, защото там напърво пристигнаме, той пристигна с $50 в джоба си и работи цял живот за нали, да смогне и да стигнем сега на старини, да си гледаме малко кефа. Но не е лесно тук. Не е лесно и особено сега още по-мъчно, защото безработицата е страшна тук. Това статистиките ви го казват. И ако дойде човек без да има наистина некой занаят, хайде да отидем в Америка да си печелиме нещо, загубена работа. Най-много може да мият чини, после нямат право да работят. Има много от тех, които са закъсали, които би трябвало да се върнат. Случвало ли ви се да ви търсят българи за помощ, знаейки, че сте тук? Да. И разбира се, човек им дава малко съвет, защото аз дойдох тук като всеки имигрант. Трябваше и ние да чакаме прочутата зелена карта, която всеки иска да има. И аз нямам никакви влияния. Аз помня в Канада веднъж ми се обади някой, вие може да ми наредите тук да остана. Къде? Аз не мога да нареда нищо. Аз дойдох като имигрант. Нали? Те мислят, че човек може всичко да направи. Много от тях нали, пристигат и са загубени. Други, разбира се, имат връзки, помагат си и някои много им върви. Някои успяват, но са много малко. И те може да се броят на една ръка на пръстите. Тези, които наистина успяват. И другите стават, разбира се, пишман, как се казва на български, и се връщат. И е много тежко. Това не... После човек не си е у дома. Това съм го казала толкова пъти. Не си чува езика, няма с кого да говори. Отчаянието много често ги хваща също. И после някой просто почват да правят неща, които не са законни и тогава ги хващат и ги изфърлят. И тогава вече никога не може да се върнат. Може би точно в този момент сега помогнахте на някои млади хора да вземат решение. Защото ако са изпратени от нали, техната работа, да дойдат тук, да научат още нещо. Ето, вашия занаят. Да ги пратят тук нещо ново на специализация, да. Това е, мисля, най-добрата страна за такива неща. Но не да идва човек да си търси късмета. Защото късмета няма толкова късмети. Запазили сте един много хубав български език. Как успявате? Как го поддържате? Защото говоря всеки ден български. Абсолютно всеки ден. По телефона или виждам. Защото денът ми е много пълен. Ние ставаме в 6:30 зара и един пълен ден. Един ден ще ви покажа точно какво правя ден за ден. Като дойда да ви видя пак или като ми дойдете пак на гости. Нека за финал да завършим с вашето пожелание към България и към всички хора, които ви гледат в момента. Какво им желая? Всичко най-хубаво и дай Боже да се оправят нещата в България. Това вече от много години го желая и се моля. И сега с Великден наблизо на тези, които ще ме видят, им пожелавам Христос възкресе и България да възкръсне. Всичко хубаво.